Здравейте, трейдери и инвеститори, казвам се Борис Петров, финансов анализатор на Адмирал с България. Темата на днешното видео е как да инвестирате в акции на компании за основни потребителски стоки. Всеки от нас се сблъсква с тези стоки на практика ежедневно. Ние купуваме и складираме в домовете си основни потребителски стоки, независимо от това какво е състоянието на икономиката или какво е нашето финансово състояние. Ето защо акциите на компании за основни потребителски стоки могат да предложат на инвеститорите по-ниска волатилност, по-ниска цикличност спрямо залитията на икономиката и така може да предложат известна защита при слаби икономически периоди. В началото ще представим компанията. Адмиралс е водещ европейски инвестиционен посредник с над 20 години опит на пазара. Компанията предлага търговията над 8000 финансови инструмента, освен това офисите на Адмирал са в повече от 20 страни. Де факто предлагаме глобално присъствие с обслужване на клиенти на местен език. 5 лиценза, което доказва, че Адмирал е един наистина надежден и регулиран партньор. Лицензите включват SISEC Кипър, FCA Великобритания, EFSA Естония, ASIC Австралия и GSC Йордания. Условията за търговия, смея да твърда, са едни от най-конкурентните на пазарите в момента, които може да откриете. Ниски спредове за търговия с индекси и Форекс двойки, доста конкурентни комисионни, когато става въпрос за търговия с акции, започващи само от 2 цента на акция, при минимум само 1 долар. Разбира се, най-популярните платформи за търговия в света, MetaTrader 4 и MetaTrader 5, до които може да получите достъп от всяко ваше устройство, компютър, телефон и дори за тези от вас, които не искат да свалят софтуер директно от вашия браузър. Освен това, тъй като държим нашите клиенти да взимат възможно най-информираните решения, когато търгуват на финансовите пазари, ние предлагаме редица инструменти, които могат да бъдат от полза, обучения, различни обучителни материали, статии, уроци, YouTube канал, вебинари като днешния, както и инструменти за анализ, които споменах, като например нашият портал Premium Analytics, който определено придава доста стойност на инвеститорите. В днешното видео какво ще разберете? Първо, какво са основни потребителски стоки? Второ, защо да се насочите към инвестиции в компании за потребителски стоки, рисковете при подобни инвестиции, както и как да изберете, по какви критерии да изберете най-добрите компании за потребителски стоки. Така, в началото ще започнем с една дефиниция. Основни потребителски стоки, от английски consumer staples, са набор от стоки или услуги, за които потребителите не могат или не желаят да намалят бюджета си, независимо от финансовото им състояние. Тези стоки се използват ежедневно от потребителите и на практика нямат заместители. Категорията включва основни потребителски стоки, като храни и напитки, алкохол и тютюневи изделия, козметика и хигиенни продукти, както и други стоки за дома. Основните потребителски стоки се смятат за нециклични, което означава, че те се търсят постоянно, независимо от това как се представя икономиката и каква е цената им. Дори някои основни потребителски стоки, като евтини храни, алкохол и тютюневи изделия, може да станат обект на повишено търсене при забавяне на икономиката. Тоест, имате едни акции, които се представят сравнително равномерно, независимо от флуктациите на икономиката. За разлика от тях, цикличните акции, например, се представят доста по-силно в периоди на икономическа експанзия, но и доста по-слабо в периоди на икономическа рецесия. По този начин компаниите за основни потребителски стоки могат да се представят сравнително добре, както казахме, във всеки икономически цикъл. В съответствие с нециклищния им характер, търсенето на акциите, техните компании за основни потребителски стоки има тенденция да се движи по сходни модели, т.е. реално дори можем да кажем, че тъй като за много инвеститори акциите за основни потребителски стоки са убежище по време на тежки периоди за икономиката, затова смея да твърда, че търсенето им на тези акции може дори да нарасне в периоди на трудни периоди на пазарите. Но кои са причините, които могат да ви накарат да инвестирате в подобни компании? На практика основните потребителски стоки се използват ежедневно
от милиарди хора по света. Без тях света, който познаваме, няма как да съществува. По-голямата част от продуктите, които предлагат компаниите за основни потребителски стоки, са много добре познати на повечето хора и те лесно могат да разберат в какво точно инвестират и какъв е бизнес модела на компанията, в която насочат своя капитал. Вече разбрахме, че търсенето на продуктите на компаниите за основни потребителски стоки е нециклично, т.е. постоянно, и може да даде известна безопасност, т.е. или поне намаляване на риска по време на икономическа рецесия. Основните причини да направите инвестиции в основни потребителски стоки, акции на компании за основни потребителски стоки, са доста. Тук ще споменем някои от тях. Първо, разбира се, почти нулевите лихви по банковите депозити. Де-факто, липсата на доходност или дори загубата, която генерират банковите депозити, когато прибавим инфлацията и таксите на банките, карат много спестители да търсят другаде възможности за възвръщаемост на своя капитал. И често акциите се притичат на помощ в този момент. Разбира се, акциите са така доказали в минало, че са стабилна защита от инфлация, особено някои, които се представят солидно по време на криза, като основните потребителски стоки, които обсъждаме в момента. Програмите за стимулиране на икономиките, също като добавим към ниските проценти, също увеличават паричната маса и съответно и инфлационния натиск. Ежедневната употреба на продуктите на компаниите за основни потребителски стоки от голяма част от населението ги прави привлекателни, тъй като хората познават продукта и сравнително, когато познават продукта, лесно могат да схванат и бизнес модела на компанията. Казахме, че всичко това води и до малко по-нисък риск в сравнение с други индустрии и сектори. Възможностите за изграждане на паричен поток от пасивна доходност чрез изплащане на дивиденти също е една доста привлекателна опция, която инвеститорите търсят, а трябва да кажем, че акциите на компании за основни потребителски стоки са известни с своята дивидендна доходност. Освен това, възможност за диверсификация на портфела от активи, много висока ликвидност на акциите, на повечето акции. Поради високата ликвидност може да се възползвате от ниски инвестиционни разходи, както споменах и в Admirals. Освен това, изискват и ниска първоначална инвестиция, т.е. де факто може да инвестирате колкото струва един дял на някои от компаниите. За сметка Admiral Invest минималния депозит е само 1 евро, например. Но тъй като видяхме кои са позитивите и че наистина има доста позитиви от това да инвестирате и да насочите част от своя капитал към акции за основни потребителски стоки, всяка една инвестиция има и своите рискове. Трябва да видим и какви са те. Трябва да знаете, че ако се намирате в период на икономическа експанзия, много често акциите от цикличен характер, от другите сектори извън основни потребителски стоки, често ще се представят по-добре. Тоест, в даден момент вие ще имате възможност да правите повече пари в период на икономическа експанзия, отколкото правите с основни потребителски стоки. Разбира се, това за едни е риск, за други е предимство, защото знаем, че риска и възвръщаемостта са свързани. Колкото по-висок риск поемате, толкова по-висока възвръщаемост може да търсите. Съответно, по-ниския риск, по-ниската възвръщаемост е свързана по-често с по-нисък риск, което може да отговаря на рисковия профил на много инвеститори. Трябва да знаете, че в сектора основни потребителски стоки има доста сериозна конкуренция, като е само логично, тъй като едно е да продаваш стока, която не се търси постоянно, друго е да се опитваш да продаваш стока, която знаеш, че има постоянно търсене. Затова има и компании, които се опитват да пробиват и да натискат сериозно на този пазар. Освен това, трябва да знаете, че може да има и промяна в потребителските навици. Да, това не е толкова често срещано явление, но определено го има като опция и част от продуктите на дадена компания могат да отпаднат от потребителската кошница след такава промяна на навиците. Така че трябва да ги имате тези рискове, да имате предвид тези рискове, както казах, всяка една инвестиция, абсолютно всяка една инвестиция крие своите рискове. Тези са основните при инвестиции в основни потребителски стоки. Сега, след като вече знаем
какво са основните потребителски стоки, защо да инвестираме в тях и какви са рисковете, да видим кои инструменти може да използвате, за да направите своята инвестиция в основни потребителски стоки. Първо и най-логично, разбира се, това са реалните акции на компаниите. При тях вие купувате дялове от компанията, като получавате право на част от активите, както и на право на дивидендите, ако компанията изплаща, и разбира се, право на глас в някои случаи. Но договорите за разлика, дериватите, като договори за разлика, могат да предложат извинявам се, още допълнителни неща. Към това цялото нещо, договорите за разлика могат да с договорите за разлика може да използвате ливерич, т.е. да управлявате повече капитал, отколкото притежавате, което е плюс, тъй като може да увеличите своите печалби, но разбира се, трябва да внимавате, защото може да се отрази и да увеличите вашите загуби. Друг плюс на договорите за разлика е, че може да се възползвате от къси позиции. Тоест, ако смятате, че дадена акция ще поевтинее, вие може да печелите дори и докато тя поевтинява, чрез отварянето на къси позиции. Третата опция, която също е доста популярна и набира се по-голяма популярност, смея да твърда, в България, докато на Запад вече отдавна е много популярна, това са борсово търгуваните фондове или така наречените ETF-и. ETF-а е, представете си го като кошница от акции, в случая говорим за кошница от акции в определена индустрия, индустрията е Consumer Staples или така наречените на български основни потребителски стоки. ETF в тази индустрия ще притежава редица, може би десетки компании, а дори стотици от тази индустрия. И така вие автоматично ще диверсифицирате своя портфел и няма да има нужда да търсите отделни компании, в които да насочите своя капитал, а и това изисква повече време и повече умения, ще изисква повече време и умения от вас, докато покупката директно на ETF изисква доста по-малко време за анализ. Така, след като вече знаем и как може да направите вашата инвестиция, да видим как да изберете най-добрите акции за покупка. Говорим отново, разбира се, за сектор основни потребителски стоки. За осъзнаете да изберете най-добрите акции на компании за основни потребителски стоки за вашия инвестиционен портфел, е добре да следите няколко показателя. Те могат да ви помогат да изчислите доколко печели ще даде компания от този сектор. Ето и сега ще споменем няколко от тези показатели, за които да следите, когато избирате акция от сектор основни потребителски стоки, в която искате да инвестирате. Първо, вземете предвид пазарната капитализация. Компаниите в този сектор трябва да бъдат достатъчно големи, за да могат да покрият разходите за услуги и разширяване на мрежата. Това е един голям плюс, т.е. Особено инвеститорите, които се насочат в тази индустрия, често търсят нисък риск, т.е. Големите компании са голямата пазарна капитализация, определено може да бъде един плюс за тях. Съотношението цена на продажби. Това съотношение сравнява цената на акцията на компанията с нейните приходи и може да помогне на инвеститорите да оценят стоиността на една компания и да разберат колко ще платят за $1 от продажбите й. Колкото по-ниско в основния сценарий, колкото по-ниско е това съотношение, толкова по-добре. Т.е. ще трябва да платите по-малко за $1 от печалбата на компанията. Следващия показател, който е добре да имате предвид, когато инвестирате в основни потребителски стоки, е свободен паричен поток. Например, до телекомуникационните компании произвеждат много повтарящи се приходи, но поддържането на комуникационната мрежа е доста скъпо. Затова е добре. Същото е подобно може да е и положението при основни потребителски стоки. Затова е добре компанията да има солиден свободен паричен поток. Свободният паричен поток се изчислява като от оперативния паричен поток се извадят капиталовите разходи на компанията. Този показател може да откриете лесно също в интернет, смея да твърда. Възвръщаемост на активите или Return on Investment, ROA, извинявайте, Return on Assets, измерва колко печеливш е дадена компания в сравнение с нейните активи, т.е. колко печеливш менеджмента на компанията може да използва активите, за да реализира печалби. Този показател може да даде много добра идея на инвеститорите, реално погледнат колко ефективен е менеджмента, а това е от много сериозно значение за компаниите от сектор основни потребителски стоки.
Последният показател, който е добре да имате предвид, когато инвестирате в основни потребителски стоки, е дивидендната доходност. Споменахме, че компаниите от този сектор често изплащат така солидни дивиденти на своите инвеститори. И показателят дивидендната доходност съотношение се отнася за съотношението цена на акция към изплащан дивиденд. Хубаво е дивидендната доходност да бъде по-висока, но не се подлъгвайте само по по-високата доходност. Защото по-високата доходност може да означава, че компанията де-факто изплаща голяма част или почти всичките си печалби като дивиденд, което не оставя печалба и място за работа на компанията. Тук при дивидендната доходност задължително разглеждайте още едно съотношение, което се нарича payout ratio, в което ще видите какъв процент от печалбите на компанията отиват за изплащане на дивиденти. В повечето сектори не е добре това да е повече от 20-30%, но в сектор основни потребителски стоки може да бъде по-висок, така че дори едни 50-60% или в някои случаи дори 70% могат да изглеждат сравнително здравословно. Разбира се, трябва да огледаме и останалите показатели на компанията. Има и още показатели, които е добре инвеститорите да проследят преди да се насочат към покупка на акции на компании за основни потребителски стоки, но изброените тук са едни от най-важните. Трябва да знаете, че никога да не взимате решение за инвестиция в дадена акция на базата само на един или два показателя. Трябва да разгледате възможно най-много и то точните, които засягат тази индустрия, точните показатели, за да получите цялостна идея за здравословното състояние на компанията. Сега съм приготвил една графика. Това е графика на цената на акциите на Procter & Gamble. Смея да твърда, една доста популярна компания. Пазарната капитализация на Procter & Gamble е над 340 милиарда долара, което я прави най-голямата компания в тази индустрия. Procter & Gamble, освен че покрива много добре първия показател, който разглеждахме, пазарна капитализация, освен това има много стабилен ръст на свободния паричен поток за последните 5 години. Възвръщаемостта на активите е около 12% при средно за индустрията само около 2%. Маржовете на компанията са сред най-високите в индустрията. Тук става въпрос за брутния марж, оперативния марж и нетния марж. Освен това, Procter & Gamble предлага солидна дивидендна доходност, която е доста стабилна. Историята на изплащане на дивидендите на акционерите е доста стабилна. Дивидендната доходност е около 2,5%, което някой ще каже, че не е нещо впечатляващо, но когато погледнете историята на изплащаните дивиденти и payout ratio, ще видите, че този дивиденд е много солиден, а и има тенденция да се увеличава във времето, което е един голям плюс. Въпреки това, трябва да отбележим, че съотношението цена-продажби, което споменахме преди малко, че също е важно, то е от около 4,50, което е над средното за индустрията и може да показва, че компанията е надценена спрямо своите конкуренти. Въпреки това, трябва да имате предвид, че когато купувате на качество, определено може би в някои случаи ще трябва да платите повече за него. Така че, и освен това, трябва да знаете, че едва ли ще намерите една компания, на която всички съотношения са перфектни. Винаги ще има някъде подводен камък, винаги ще има нещо, което да не ви харесва, но наистина, когато повечето от нещата, повечето от показателите показват, че компанията е в добро здравословно състояние, може да обмислите да се насочите към инвестиции в нея. Ако се питате как да започнете инвестиции в акции, то Адмирал ви предлага перфектното решение да търгувате и инвестирате в акции без комисионни. Посетете нашия сайт, за да откриете цялата информация и се регистрирайте, за да започнете още сега. В края на това видео трябва да ви кажа по регулация, че търговията с финансови инструменти, договори за разлика, акции и ETF, предлагани от Admirals, носи високо ниво на риск, което не е подходящо за всички инвеститори. Освен това, това съдържание има само информационни и обучителни цели и не трябва да се считат за съвет за покупка или продажба на каквито и да било финансови активи. За да получите съответната информация относно графики, условия и всякакви други подробности, моля посетете сайта admiralmarkets.com, след това изберете държавата си на пребиваване, в случая България, и се свържете с подходящия субект. Отдолу ще ви дам някои данни, имейлът bulgaria@admiralmarkets.com и разбира се, подканям ви най-горещо да ни последвате в YouTube, в Facebook,
както и нашата Telegram група, в която събира абсолютно цялата информация налична в останалите ни канали. Благодаря, че гледахте до край. До нови срещи!